Ich wusste aber, hast du mal was? Ines? Stiegreime. Ja. GTA-Pack da, Stiegreime GTA-Pack. Ines, bei der Postante, bella, dann ich tu nicht. Sondern ich kann schon, dass ich... Wenn sie pushen, skaczemy. To si mówię jasno. Od za głowę. Może i to mnie uda tylko. A po kik, proszę prawa tuka. No, no. Da, no. Primot. Si skaczemy po linata ci liat. Ja, tu sobie minęła. Pewnie po co pytać tego. Fuck! Co pytać tego i skoczyła? Nie! Nie! Spri. Mra. Molotę. Pewnie po co pytać, skoczyła z spukali gumi. No, si kazach. A, nie. Prdam se. Zrodzi dwa, sa, żeby skoczyła bez spukali gumi. Стоп, че успях да го изкачим. След като успях с детор да го изкача с кола. Кола, която е доста ниска. От тук мисля, че ми не е подминах. Не, точно от тук заедох. Защото вижте колко е. Но то това било много лесно. Сега от кой път трябва да мина? Е, от това май. Оф, какви сте ме пустоти. Така, дай, дай, дай. Изкачваме, изкачваме. Да, знам, че в най-гадното време намерих да го изкачвам. Има предвид. Опа. А, не, с вас, ако никога ми кажа, го изкача, бе. Това с пукани гуми, ако мога да го изкачаш, е много добре. Аз имам ли парашут? Не. После ще скачам с парашут, знам, че е малко така рисковано и... Шанса да умре е феноменално голям, но какво да правя. И също хубавата новина, че почти съм го изкачил. Така, трябва да внимавам нещо да не стане. Че не филма целият клип за Середжина. Абе просто блока да стане с краката на блока. С... Да, нещо такова. Опа, не беше от тук, не беше от тук, не беше. Така, изкачваме. Трябва да сме внимателни много. Ето тук ли има парашут? Супер! Готим! Хубаво, че има парашути! Защото ако искате смятаме, само да ви кажа... А, е, сега ще ви кажа, били сме наблизко. Само да отворим карта. Ми и всъщност ето до тук някъде трябва да стигнем. Тъй, че не сме много далече. Аз ще мина от тук дори. Ето до там трябва да стигнем. Ето до там, където ми гледа погледа. Тук трябва да внимавам. Тук трябва да съм внимателен.
стигнах до тази кабинка. Уау. За малко, за малко бях от падането. Стигнахме до Чилят. Вече сме на върха на Чиляде. Здравей. О, тук също има парашут. Но аз вече взех парашут. Yeah, успяхме да си пуснем парашута. Уркото ми хакучак. Много е готино. Ето на first person. Внимателно. Е, това е мотор. Това ще върши като клип, амачета, лайкът, субскрайб, радост, БГ. Чао, чао и не забравяй. Виж ли ми устата? Виж ли ми устата? Аз си говоря, И то още се върши като клип, амачета, лайкът, субскрайб, радост, БГ. Чао, чао и не забравяй. Абонирай се и стани. Ай, вече.